Добър ден на всички! Радвам се, че има интерес към нашето намерение да представим приоритетите на Асоциацията на Организацията на българските работодатели. Както е обичайно, до края на януари използваме случая да ви пожелаем успешна година на всички. И много по-добри дни да си пожелаем всички за България. Поемам воденето на днешната пресконференция в качеството на организация, представител на организация, която по силата на ротацията, установена в Асоциацията на Организацията на българските работодатели, АОБАРА за улеснение, е ред на нашата организация. Пред вас сме четирите организации, познавате всички представители на организациите. В един малко по-късен момент представяме нашите приоритети, не защото е трудно да ги формулираме или не сме ги формулирали по-рано, защото искахме всички държавни институции да заработят на пълни обороти и да има, надяваме се, по-добър отклик на това, което ние бихме желали да се случи в българската икономическа среда. Както обичайно, знаете, че до миналата година Българска стопанска камара беше координатор. И е нормално няколко думи да кажем като отчет, за да се види кои от обещанията или от предложенията се случили през миналата година. Затова бих желал да поканя господин Радев, председател на Българска стопанска камара, да каже няколко думи за резултатите, които постигнаха. Аз само ще кажа, че това беше една много усилна, защото те няма да си го кажат, за Стопанска камара година, много трудна, с много перипетии. Въпреки всичко, те се справиха блестящо от наша гледна точка. Заповядайте. Благодаря, господин Симеонов. В субективен план 2018 година беше изключително трудно, защото загубихме нашия председател господин Данев, който започна ротационното председателство на Асоциацията на българските работодатели. Във втората половина на годината аз трябваше да взема място, което той беше създал с неговия авторитет и респект и уважение на колегите ни. Това е в субективен план. В обективен план това беше годината на българското европредседателство, което наложи доста допълнителни усилия от страна на всички български работодателски организации, в частност на ротационния председател. Смятам, че
някакви чудеса не сме постигнали, но във всички посоки на диалога с държавата и с социалните ни партньори, синдикатите, създадохме поне някакви ясни котви, в които можем да имаме поведение. Тоест, дефинирахме параметри поведенчески. И за мен личното удовлетворение от втората половина на годината беше, че макар и трудно, стъпка по стъпка, Асоциация на българските работодатели посрещна 2019 година с, надявам се, доста по-голямо доверие между всичките наши членове и смятам, че това е една чудесна предпоставка за успешната 2019 година при председателството на Българската търговско-промишлена палата, нещо, на което всички ние симпатизираме и очакваме. Благодаря. Разбира се, ще се постараем да минем по точките на представянето днес по един ефективен и бърз начин, за да има възможност за повече въпроси след това, ако не възразявате. Всяка една от организациите има своя принос в формулиране на приоритетите. Искам да кажа, че си имаме и програма, която е така детайлизирана. Искам да кажа, че си имаме стандартните участия в международни акции, тук в страната. За илюстрация само ще кажа, че отново, тук не е представено, но международната конференция на труда ще бъде отново тая година в фокуса. Има много срещи на европейските работодатели, в които наши организации ще участват в различните формати, различните структури, в които участваме. И разбира се, то е отбелязано тук, но много лаконично, отбелязването на 100 годишната на Международната организация на труда, в която ние членуваме от самото и основаване. Приоритетите на ОБР за 2019 година. Постарали сме се да бъдат максимално свити и конкретни, за да можем да не затрудняваме отговорните институции в тяхното реализиране. Ще си позволя да започна с ускореното изграждане на електронно управление. Ясно е, че това е един от дефектите на икономическата среда в България и на политическата, ако щете, защото създава предпоставки за тормоз на бизнеса и на гражданите, създава предпоставки, когато има тормоз на заинтересованите и за корупция. В този смисъл многократно сме го повтаряли, затова няма да влизам в детайли. Докато нямаме електронно правителство, ще има съмнения, особено в инвеститорите, които сега разглеждат различните възможности. Знаете, че много страни се стремат да ги привлекат. Различните възможности в различни страни да правят инвестиции. Електронното управление ще бъде важно и най-вече за българите, за българските фирми, защото те са най-заинтересовани това да се случи. Следващото, точка 1.2 в нашите приоритети е за насърчаване дигитализацията на процесите в предприятията. Понеже имаме така наши и вътрешни приоритети, бих поканил господин Радев да осветли тази точка от приоритетите. Общо взето тук е съвсем разбираема гнева на всички работодатели, че ние сме, може би, страната, която създава ни от най-иновативните дигитални продукти. Едновременно с това сме в офлайн среда на отношенията си. Ние правим една, за съжаление, тежка офлайн икономика. Буквално за някои процеси сме Флинстон, каменна ера. Това нещо при много от работодателите като субективно усещане е напълно осъзнато. Самите те заделят собствен ресурс, за да инвестират в цифровизацията на предприятията си и на процесите, но смятаме, че тук оставаме едно доста сериозно, голямо място,
на българската администрация да насърчи тези процеси по различни способи. Било то фискални, било то целеви, било то разработването или на дефинирането на тези национални приоритети при развиването на бюджета за следващия програмен период 2027. Това е съвсем кратичко. Благодаря, господин Радев. Ще напомня само, че електронното правителство означава не само цялата сфера на услугите да бъде покрита с възможност за извършване на услугите по електронен път, но и тия, които вече са направени да функционират нормално. Нямаме време да изброим всички държавни електронни източници, които претърпяха сериозни. Нали, знаеме, че киберсигурността всеки е изложен на несигурност, но при нас доста много стана вече, за да го толерираме. За да не се увличаме, бих желал да покана господин Велев за мерките за насърчаване на българската икономика. Да не казваме само какво не. Извинявам се. Евгений Иванов. Битката с сивата икономика, корупцията и монополизацията. Като чуя за срив на електронни системи, наистина всички ни втриса, нали? Защото не може да функционираме. Заповядай. Често пъти сривовете са и част от сивата икономика. Сивата икономика, корупцията, монополите са бич за всички оператори, икономически оператори в светлата част на икономиката. По различни оценки, сивата икономика варира от оптимистичен сценарий 20% до песимистичен около 30%. Това означава, че повече от една четвърт от българските икономически оператори оперират с едно конкурентно предимство от минимум 20%, това е скритото ДДС, а като добавим и данъците, цифрата може да стигне и до 30%. Конкурентно предимство в сравнение с тези, които си плащат всичко. Това е светлата част от икономиката. При съвременните нива на конкуренция това е убийствено. Това може да накара много предприятия да затворят, а тези, които желаят да продължат, ще отидат в сивия сектор и тогава вече цифрата може да отиде доста над 30%. Това не трябва да се допуска. Средствата са ясни, контрол има го, но е абсолютно недостатъчен. Регулаторите, които регулират естествените и неестествените монополи, като почнем от КЕВР и стигнем до тези, които контролират даже вас, медиите, КЗК, така че това ще бъдат инструментите, които ние ще ползваме. Да, благодаря. Благодаря. Господин Велев, заповядай с креативни предложения за подкрепа на българската икономика. Благодаря. Само ако може да допълна. Ние, знаете, като ЕКБ мерим сивия сектор с композитен индекс, когато започнахме преди 10-на години, беше 35%. Миналата година го измерихме 25%. Постепенно намалява. Но нива от порядъка на 15 са възможни за нас и приемливи. Все още нивото се смята за неприемливо. Предвид на това, че навсякъде има сива икономика, даже в скандинавските страни. Но тя трябва да бъде сведена до приемливи равнища. Ще ви представя две мерки за насърчаване на българската икономика, които имат по-комплексен характер. Те са по-скоро, едната от тях е политики за равноправни условия за търговия с български продукти. Тоест не говорим за протекционизъм и преференциални условия, за равноправни. Тук е въпрос и за двойните стандарти, за равнопоставеността на доставчиците в търговските вериги. Докато насърчаването на потреблението на български продукти следва да бъде по-скоро вербално, а не чрез защитни протекционистически мерки. Достатъчно е да кажем, че когато купуваме български продукти, от 2 лева дадени за български продукт, 1 лев отива за заплати и пенсии. Тоест при равни други условия, купувайки български продукти, си помагаме като държава.
Втората мярка е с предложението за създаване на Национален фонд за реклама на България. България има незадоволителен образ в света. Не отговаряш на действителността. А в същото време виждаме как другите държави умело се рекламират, и то не само в сферата на туризма като туристически дестинации. Става дума за такъв фонд, който да подсили, разбира се, и туристическата реклама, защото ние имаме всички видове туризъм, условия за развитие на всички видове туризъм. Започнем от културен и исторически, минем през морски, стигнем до планински и зимен, спа и така нататък. Става дума не само за това обаче, а и за рекламиране на българските продукти. Ние имаме много качествени продукти като вина, храни, облекло, мебели, козметика, фармация, което е по-лесно и по-ясно разбираемо, но имаме и много качествени продукти в сферата на информационните технологии, електрониката, електротехниката, машиностроенето. И задача на един такъв фонд със съответния ресурс би била да рекламира страната ни навън. Благодаря. Следващия ни приоритет касае данъчните измами с ДДС. Това е обратното, препоръчваме по-широкото въвеждане на обратното начисляване на ДДС. Това е система, която вече е изпробвана и работи в други страни, но в България също. За сега се прилага при търговията с зърно. В страни като Румъния, Унгария и други страни в Европейския съюз се насочват към това. Всъщността на тази система е, че по веригата на доставките не се пускат фактури с ДДС, само последния, който получава стоката, пуска фактура с ДДС и начислява съответно ДДС, ползва данъчен кредит. По този начин неприемливата за българския бизнес система за така наречената солидарна отговорност, неспособността на данъчните да следат фирмите, които са кухи по веригата, се избягва и в крайна сметка някоя, в момента това е действащо във всички останали, освен за зърното, която е накрая фирма, прозрачна, точна, пострадва заради това, че някъде по веригата някой по някакъв начин е допуснал включването на кухи фирми. Надяваме се по-широкото включване да доведе до повече приходи в бюджета, както това стана за търговците на зърно. Господин Радев, за усилията за държавната намеса в икономиката, ако искате, 1.6 точка. Така да кажа, това е една от системните задачи, която никога не е падала в комуникацията с между работодателите и държавата. Намесата на, т.е. по-скоро оттеглянето на все по-малко държава в икономиката е нещо, което е важно за всички работодатели. Общо взето наследството е, че усилието е било да се контролира процеса, а не резултата, което според мен е по-необходимото на бъдене. Точно нещо подобно на това, което разказахме и за ДДС-то. Продължава да се създават норми, които акцентират върху това как ще стигнем до резултата, и общо взето там може да сбърка всеки, пък това създава хипотезата, в която държавата може да обвинява бизнеса. Колкото по-малко държава, толкова повече за бизнеса. Да, ще ви дам тук едни много дъвкани примери, но сравнението между България, Румъния и Естония, времето на необходимо за започване на бизнес в България 23 дни, срещу 12 за Румъния, 3 дни и половина за Япония. За Естония, прощавайте. Времето необходимо за получаване само на електричество, закачването ви към който и да е ЕРП,
В Естония 90 дни, в Румъния 174, в България 262 дни. Регистрацията на фирма в България, процедурите за започване на бизнес като фирма са 7, в Румъния 6, в Естония 3. И общо взето, пак се връщам на този въпрос, България се конкурира за инвестиции заедно с себеподобните си и с регионалните си съседи. За съжаление, с тази тежка регламентация на бизнеса, усложнена, комплицирана, България губи това предимство. Тя не е вече конкурентно способна и от тази гледна точка и най-гениалната реклама да направим като кампания, ако не променим регламентите вътре, няма да дойдат много на летище София. Благодаря, господин Иванов, за... извинявам се. Следващото, то е една стара наша, едно старе наше предложение. В момент, в който се готви и реализира атака срещу ниското данъчно облагане по целия свят, ние смятаме, че България, заедно с страни и като Съединените щати и други страни, трябва да покаже пример за това, че увеличаване на данъчното бреме води до плачевни резултати в дългосрочен план. Вижте, срещу всичкото критикуване на ниските данъци в България, все пак ние имаме добри, много добри, в някои случаи отлични макроекономически резултати. Страни, в които са високи данъците, постоянен дефицит, постоянен голям дълг, но да не влизам в детайли, нашето предложение е с още 5% да спадне данъчната тежест и това е в премахване на неравноправното третиране на различните фирми в България. Всички знаеме принципа, мисли първо за малките, обаче това не се случва. Голямите фирми имат възможността да реагират 10% данък върху печалбата и нови 5% върху дивидента, ако се разпределя. Т.е. не имат възможност да реинвестират повече. Малките фирми, малките и средни предприятия, едноличните търговци плащат 15%, което е неравноправно. За тях няма отстъпка, ако не разпределя дивидент, ако са решили всичко да инвестират, няма да им бъде простено. Затова искаме премахване на 5% данък върху дивидента и намаляване данъчна ставка на еднолични търговци от 15% на 10% да бъде както за голямите фирми. Заповядай, господин Иванов, за икономическото развитие и околната среда. Това е другия голям бич за икономиката. Този приоритет е формулиран много внимателно. Забележете, говорим за възстановяване на баланса. Тоест, ние искаме баланс. Ние не говорим за икономическо развитие в ущърб на околната среда. Това е отдавна история и ние не сме част от тази история по един или друг начин. Само, че не може да допуснем почти всеки инвестиционен проект да бъде атакуван от така наречени еколози, измислени едни и други, създадени нарочно за да пречат. Едни са финансирани активно и обилно отвън, от конкуренти наши, за да спират развитие в сфери, които за тях са конкурентни. Другите са просто рекетьори, които на принципа, ако не ми финансираш този или онзи проект на тази или онази сума, аз ще обжалвам. И го правят активно. Не може една месарница да обжалва интерконектор, от който зависи държавата. Стратегически проект. Не може една чужда медия, Deutsche Welle, казваме директно, да дава акъл как да се развива курорта Банско. Той не бил за алпийски дисциплини, той бил за, видите ли, за северни дисциплини. Ами съжалявам, но да дава акъл на Австрия, на Швейцария, но не и на нас. Лошото е, че наши медии услужливо ръкопляскат и тиражират такъв един съвет в кавички. Не може да допуснем в екваториална Африка да събират подписи «Спасете Пирин», ние сме против втори лифт.
Ами те не знаят къде се намира България, камо ли Пирин, но се подписват и ги носят с колички и ги дават на нашите депутати и те ги приемат тези подписи. Това е за нас престъпление. Също така престъпление е и насърчаването на незаконни референдуми, които спират инвестиционни намерения за милиони. Визирам Трън, където беше спрян проект за 200 милиона, а същевременно оплакваме работещите бедни и видите ли колко била западнала Западна и Северо-Западна България. Ми ще западне, ако така ги спираме, те просто втори път няма да стъпат там. Същото беше и с добива на конвенционален газ. 30-40 души, същите между прочим, протестираха и там и се подписваха активно. Ще искаме и ще настояваме, както нас ни преброяват, и за нас има ясни критерии. Всеки знае кой от нас, кого представлява и от името на кого говори. Същото да бъде направено и с така наречените екологични организации. Трябва да има критерии и по тези критерии да знаем с кого разговаряме. Има и истински, които действително се грижат за опазването на околната среда, но една голяма част, за съжаление, прави друго. Благодаря. Аз само ще добавя, че добрия баланс трябва да се търси винаги върху между екологията и доброто настъпателно развитие на икономиката и околната среда. И пример за това са точно тези страни. Виждате специално в ски, понеже дадохте този пример, специално за ски курортите, в не по-лоши и добре опазвани територии, има много ски писти. Самия оборот на средства помага и на местните общини, ако щете и на екологичните организации, да могат да разчитат на повече пари за рекултивиране, ако има някъде наистина отклонение, и за повече грижи за животните и растенията. Господин Радев, да добавите още нещо по темата, която малко засегнахте. Да, обобщавайки, защото тук трябва да кажа колко е трудно, колко са тежки процедурите за свързаност на предприятията към мрежовите структури. Значи, тази тенденция, това е действително притеснителното, е тенденция на осложняване и на нови препятствия пред бизнеса. Това, което преди малко посочих като цифри, през 2014 година включването към електрическата мрежа у нас е било необходимо 130 дни. Миналата година за това нещо са вече станали 262 дни. Тоест, ние отиваме в удвояване на срока, в който можеш да започнеш този бизнес. И пак, препращайки към предната точка, искам да кажа, че действително с едно елегантно и дълго настояване от всички нас за работодателите решение е да се нормира една обща процедура за мълчаливо съгласие, за да може по този начин да се дисциплинира и администрацията, която не са си чопли носа да седне да работи в полза на бизнес, защото бизнес изкарва нейните заплати чрез данъците. Благодаря. И една оценка отвън на нас в класацията на Световната банка по правене на бизнес. България от 190 страни света, участващи в тази класация, специално, понеже стана дума, за включването за електричество, се намира на 147-о място, срамно положение за една държава членка на Европейския съюз. Няма фирма, за медиите го казвам, понеже много пъти искат нещата, които ние казваме, да се илюстрират от практически. Която фирма, която скоро въвела нова мощност, да питате за това как се включва в електрическата мрежа, ще ви даде прекрасни примери. Няма изключения за бързо включване и лесно, без тормоз. Следващото, господин Иванов, присъединяването на България към ERM2, Шенген и ОИСР. Това е приоритет, който за щастие в последната година има развитие. Плахо, но има развитие. За съжаление обаче има развитие и от другата страна. И ERM2, това е началото на влизането в еврозоната. За съжаление се добавят към тези критерии, писаните, които знаехме, започва вече да обрасват. И с други не до там писани, някои даже такива тълкователни, които дори не знаем кой ги тълкува. Така че задачата е няколко се може по-бързо, толкова
колкото се може по-бързо да убедиме политическите сили, управляващите, виждаме, че са убедени, опозицията започва леко да дава заден ход. Да, ние сме за, но не сега. Това е така плашещо. И ЕРМ-2 ни дава много повече, отколкото ние ще дадем. Ние сме готови на практика. Ние изпълняваме всичко. Ние всъщност ядеме с почти линия тоягата, а не моркова. Аз искаме и моркова. И ЕРМ-2 ще ни даде първо едно доверие в банковата нашата система, тъй като вече контролът започва лека по лека да се пренася в банковия съюз. Ще имаме достъп до изключително изгодни кредити, тъй като ЕЦБ ще почне да дава нашите банки ресурс на по-малък от 1%. Представете си на колко те ще дават вече на крайния потребител. Не повече от 2-3%. По сравнение с сегашните нива, това е огромен успех. Така че за нас това е действително задача, която трябва да доведем до край. Шенген също, лично аз имам вътрешното убеждение, че скоро въздух и море ще може да се поздравиме. Пак чуваме от опозицията, което не е хубаво, типично по-български, не искаме всичко. Е, всичко към днешна дата трудно ще се случи. Те самите в Шенген не знаят как ще се реформира, камо ли да получиме пълния пакет, още повече, че контрол вече има почти по всички граници. Даже и Брюксел, като се прибираме от Брюксел, летиме за Мюнхен, искат лични карти. Тоест, контрол има вече и по въздух. Така че, пак, колкото по-бързо, толкова по-добре. УИСР също, в общи линии, тук се гордеем, че ние сме първопроходци. Ако държавата не е, ние сме член вече на бизнес-съвета, което е единственият орган, който допуска членуване на организации като нашите. Така че плащаме си членския внос, участваме активно, така че сега остава държавата да се получи от нас. Ще помагаме. Благодаря. ОИСР е полезна и с препоръките, които прави. Още един глас в защита на това, което ние предлагаме. Накрая последния приоритет от първата група приоритети, обединени под мотото подобряване на бизнес климата в България. Това е отнасяне на въпроса, надявам се да ви така заостря вниманието тук, за неспазване в България на конвенция 131. За какво става дума? Години вече наред държавата определя по административен път минималната работна заплата. Знаете, че България е подписала конвенция 131 на МОТ, която регулира точно начина, по който трябва да се формира минималната работна заплата по някакви обективни критерии, а не абсолютно по административен път, без някакви мотиви, освен това, че хората са бедни. Минималната работна заплата, отново напомням, е заплата за извършен труд. И толкова колкото си произвел, толкова ще ти се заплати. Тя не е помощ за бедни, има други категории. Такива средства се отделят и това е нормалния път. Конвенцията беше подписана през февруари, през февруари 2018 година. Ако до сега не сме повдигнали глас, това е защото тя ще влезе в сила през март, на 20 март. По правилата 18-та година, не, 19-та година, през 19-та година ще влезе, защото има една година, на 20 март 19-та година. Там е уреден начина и изискванията към това как трябва да се формира минималната работна заплата. МОТ има своя система за вкарване на държавите и на правителствата, които не се съобразяват с изискванията на съответните актове на Международната организация на труда. И ако България продължава да определя по административен път минималната работна заплата, работодателските организации ще бъдат принудени
може и само една да го направи, но за сега имаме консенсус по този въпрос, че трябва да подадем оплакване в международната конференция, по време на международната конференция или след това, но времето сега няма да стигне от март до юни месец, но бъдете сигурни, че ако продължава държавата да определя минималната работна заплата по административен път, ще направим така, че или в административния съвет, или в комисията по нормите по време на Международната конференция на труда, министър на труда да дава обяснение защо не се съобразява с конвенция 131 на Международната организация на труда. Бях малко по-обстоятелствен, за да ви ведава темата, защото не става много ясно от самата точка. Минаваме сега към другия... Господин Симеонов, може ли, извинявайте, че ви прекъсвам, една страничка от програмата, от приоритетите, минахме за половин час. Остава още една. На коридорни интервюта ли ще разчитаме после или ще има възможност за въпроси? Благодаря за забележка. Самите ние се наговорихме да бъдем експедитивни, за да има достатъчно време за въпроси. Ускоряваме темпото. Благодаря ви много. Следващия раздел.